На днешното събрание, което беше проведено като извънредно, точката беше избиране на членове на Сдружението в управителния съвет на ПФК Ботев АД. Преди да вземем тези решения, аз смятам, че трябваше да представя пред Сдружението ситуацията, която е като корпоративна, и на тая база вече да вземем своите решения. Значи, това, което сте оповестили, това са цифрите, да, грубо, дали 48 или 50, да речем толкова милиона са задълженията. Това са задължения, които са формирани от футболния клуб през последните 3 години, защото сега вече няма такъв тип финансиране, за съжаление, или за добро, не знам. Но от 2011-2014 финансирането на дейността на клуба, както предполагам, че в повечето български клуби, става чрез заеми от собствениците. И това са заеми към компаниите, които са финансирали изграждането на стадион Христо Ботев, изграждането на базата в Коматово и текущо са обезпечавали издръжката на клуба за трансфери, заплати, цялата издръжка за този период. След юни 2014 това финансиране приключва и клуба започва да се финансира изцяло от дейността си от продажба на билети, артикули на футболисти. Рекламни договори. Предприети са необходимите действия, които съвета на директорите текущия е сметнал за необходими. Ние ги подкрепяме, защото това са единствените, които могат да съществуват поне към настоящия момент като корпоративни процедури. Тези дългове на акционерите да бъдат трансформирани в акции. Само от пратка господин Тодор Ботков направи също с неговите дългове към Левски. По същия начин процедурата е стартирала, това са 3 компании, за две от тях с определение на Пловдивския съд е даден оценител, който е направил оценката и тези дългове би трябвало на следващото общо събрание да могат да бъдат трансформирани в акции. И тук вече преминаваме, тук е важно да акцентирам, че бомбастичният дълг, както беше написан някъде, в крайна сметка е формиран на тази база. Това не е дълг, който пречи на лицензиране, изискуем и така нататък. Както виждате, ние сме в процедура, която всичко в рамките на изискванията. Ще се постараем, точно на принципа на добрата корпоративна практика да го направим. И други клубове се го правят, не е нещо, което е иновативно. Но акцента на нашето заседание, което беше, в крайна сметка след доста сериозен дебат и понеже трети от акционерите, които бяха преди това в Ботев, финансирана фирмата ЦИМА по определени причини ръководството към настоящия момент не успя да осъществи контакт и да представи поканата легитимно да бъде подписана. Това малко забавя процеса. За събранието, което беше през месец октомври, ако не се лъжа, тогава, когато се смени борда, и той фактически обаче тази промяна не е вписана, Пловдивския апелативен съд излезе с решение, в което казва, че не може да допусне вписване на каквито и да е решения, ако не бъде тази покана надлежно подписана и от ЦИМА. Поради тази причина, че към настоящия момент от господин Гижев разбрахме, че не е подписана тази покана, поне към момента. Събранието излучи двама наши представители в лицето на господин Несторов, който е и нашия член преди 2 години определен да бъде в съвета на директорите, и господин Ангел Падийски да осъществят контакт с господата от ЦИМА, за да помолят учтиво поканата да бъде подписана, за да имаме формалното основание тези процедури да ги изпълним и за ТЦИМА, нали? Защото в крайна сметка те също са кредитори. В крайна се смятам, че акции в един клуб като Ботев Пловдив са си актив, нали? За гърба си този клуб има своята стойност. Това е. Препотвърди се, нали, няма някаква промяна. Георги Несторов е нашия представител
понеже в устава казва, че има един член, и за да променим всичките, т.е. събранието да гласува промяна в устава, да увеличи броя на членовете от страна на Сдружението, от друга страна да можем да променим някои мнозинства по взимане на решения, трябва да се проведе събранието. И липсата на тази покана събранията да се провеждат легитимно. И се надяваме, че ще можем да разчитаме на посредничеството на нашите двама члена, господин Палийски и господин Несторов, за да постигнем това подписване. За момента тотално ли е скъсана връзката с ТЦМ? Никаква комуникация ли няма с тази? Не съм останал с такова впечатление. Знам, че господин Джиджев води комуникация. Той на предната пресконференция каза, че е разговарял с ТЦМ. Но честно казвам, аз нямам там, не ги познавам, нямам връзка. И затова помолихме господин Палийски, който така изрази готовност да съдейства за един такъв контакт. И се надявам вече от страна и от наша страна, като поемем инициатива, и от страна на господин Джиджев като президент, ако тези усилия донесат резултат, тези неща ще са факт. На предишното събрание призовахте членове и фенове да започнат да се търсят фирми, които да помагат на Ботев Пловдив. Днес имаше ли някакъв резултат след този призив тогава? Нямам такава информация. Примерно аз съм осъществявал всякакви опити, колеги също, но може би и другите наши членове са положили такива усилия, именно поради дебата, който са заформили и за събранието, и за тези цифри, които те са ясни. Те миналия път ги коментирахме, не е нещо, което сега да излезе. Аз не можах да разбера защо толкова драматично беше дискутирано. Никой не е спомена, но в процес сме на разговори, на някакви договорки. Сега, дали съм от мисълта да казвам, че утре ще подпишем договор, но имаме разговори, които в някаква степен ми дава на мен известно така увереност, че може би ситуацията така каквато е, ще бъде по-добра. Понеже така тук сме медии, които отблизо следим ситуацията в пловдивския футбол и в Ботев в частност, въртят се доста суми, доста неща в пространството. Говори се за едни 6 милиона, които са изхарчени от лятото на само от началото на новия сезон. И това при положение, че беше обявен 4 милиона бюджет на Ботев Пловдив. За какво са отишли тези средства? Може ли да разкриете и истина ли е това? Това са средства, които са отишли за издръжката на клуба. Те не са по никакъв начин разходвани без документи или по някакъв начин с неясна дестинация на харча. Това, което аз споменах е самия по някакъв начин първоначалният анонс, който беше даден от клуба, че в рамките на годината, на календарната спортна година 2014-2015, ние ще сме в рамките на бюджет около 4 милиона лева. А сега, това е, което вие споменавате. Явно в нашото първенство е скъпо, какво да кажа. А за стадион Христо Ботев, каква сума е отишла от тези 6 милиона? От тази, може би около 500 хиляди, така на изус. Това са издръжкане на игри, на терен и така. Някаква идея за продължаване строителството на стадиона? Идеи много, резултати за сега малко. Няма за сега някаква по-конкретна ситуация или фирма, с която да коментираме. Имаме някакви идеи. Провел съм 2 разговора, които на този етап са пожелателни. Но сега тук не искам да съм прекален оптимист. Ако успеем да тези събрания да ги преминем успешно и трансформираме тези вземане от акционерите в капитал и акционерите продължат да бъдат добронамерени към клуба, защото някакси все едно, че да биеш детето си, някак глупо е. Ако не слуша някой път, да го пошляпваш, ама чак да го прибиваш.
Тогава мисля, че перспективата е малко по-добра. И последно, ако мога да питам, понеже феновете на Ботев трябва да знаят какво е състоянието на клуба. В момента, към днешна дата, ако изключим тези 48 или 50 Да, това са милиона, задължения от юни месец миналата година. Ние така стана... към държава, институции, футболисти, община, Ботев, Пловдив, на минус ли е в момента, на нула ли е, колко средства трябва да се осигурят? Значи, това са средства, които са регулярните в рамките на месечния бюджет. А по отношение, нали, към... доколкото, нали, ми е известно, признавам се, не съм гледал данните, това са текущи задължения, които, когато се плащат заплати, нали, ние си плащаме социални осигуровки и така нататък. Заедно с всяка заплата си внасяме осигуровките. Нямам поне информация някой да ми е казал, че има някакви натрупани задължения. Нямаме. Така че това е хубавото, че регулярността, която в един или друг момент беше поставена под някаква дискусия, нали, по медиите, тя се спазва. Сега е априлското възнаграждение, трябва да се, тук май месец да се покрие. И там, дори да има някакво забавяне в рамките на седмица или 10 дена, това, което ме успокоява, че на настоящия момент клуба не е по никакъв начин засегнал интереса на своите футболисти. Ако трябва да общим, ако Ботев Пловдив успее да оправи отношенията си с взаимоотношенията с значи, ако оправи отношенията си с клуба ще е 0 на 0, така да се каже. Клуба ще бъде един чудесен обект на инвестиционен интерес. И не е застрашен от нищо. Не би трябвало да бъде застрашен, защото той има своя състав, който се надяваме да запази ядрото си. От друга страна, нещо, което е много важно, аз държа да отбележа, това, че съвета на директорите претърпява някаква метаморфоза, едни излизат, други влизат, вписване, не вписване. В крайна сметка се формира един консултативен съвет, особено след като стана прехвърлянето на дяловете до 61% в полза на сдружението. Ето нашите колеги Васко Наумов, Борис Гиздаков, Жоро Несторов и сегашният президент господин Джиджев, всички въпроси, които касаят ежедневното решаване на клуба, се дискутират. Да, неформално, защото те нямат юридическата форма да взимат решение, но поне се коментират тези последни решения за среща с старши треньора и неговия екип, за това как да се развива клуба в тази финансова ситуация. Ако дай Боже ситуацията се подобри, искрено се надявам, целите ще се променят, може би самото формиране на бюджета ще бъде променен, но на този етап трябва да се съобразим с това, което е.